My style is the best. Я буду сибирцем. Надежда стоит. My style can stand alone. And here you will pretty pop. That's right. Започвам с хайпо шопски. Кефа се дори на мотивите родопски. Обзаски, римите софийски. Раздаваме го все така по-бригадирски. Ски, тейски, тейски. Тука, на шопа не му пука. Отново сгази лука на слука. Дигам нивото с един такт. Куката ме спира пак и пише акт. Това за мен е факт и моята тактика. Животът реално е моята практика. Дошъл съм на гости от другата галактика. И както казах, всеки ден се рита. Кой пита преди мача се излита. След винта ми залита. Налитам римата предвитам. Разчитам на себе си. Ти не се меси, гледай интереса си. И поемай по адреса си. Само дай знак и започвам да се бие като самурай. Чак схематично, не го приемай лично. Къде си виждал шопа ти да се държи прилично. That's right. И поемай по адреса си. Следи интереса си.